Здравейте хора, аз съм Георги и днес ще направя малко по-необичайно видео. Както виждате тук, вече си направих вебсайт, това е повече като информативно видео. Ето го вебсайта ми. Направих си английски канал също. Зареди за малко. Да, като виждате зарежда. Направих си английски канал, на който ще качвам видеа на английски. Може би по-често мисля, че и Марк го направи също, така че може да снимаме. Не. Окей, дъно. Добре. Така, можете да се абонирате за този мой канал, както вече знаете сигурно. Ето го, Ninja Master. И да, същия бекграунд като главния ми българския канал. Да. Ако зареди, ще бъде супер. Същия бекграунд е, така че ще ви бъде лесно да го разпознаете. С лична снимка, но все пак различен канал. Да, вече има 15 сабскрайбера, което е супер. Така, исках да ви покажа също така, ето го сайта. Дошли в моя сайт, абонирайте се за мен и в YouTube на ето го това. Гледайте, аз съм Георги, снимам на гейминг видеа на английски и на български, зависи от YouTube канала, на който ги качвам. Абонирайте се, дрън. Ето, виждате част YouTube на Джордж. Ето. Ако кликнете там, ще видите и останалата част от нещата, които се качвам. Като сайта, здравейте, ще ви запозная с моя YouTube канал. В него снимам на гейминг видеа на български. Абонирайте се на ето го линкът. Можете да се абонирате и за MarkBG, линкът и за Доктор Лутъркул, ако не знаете, що е Мартин, и линкът. Да. Трябва да настроя нещо. Съжалявам, ще спързам малко видеото. Добре, хора, донастроих нещата. И идвам тук. Ето всичко. Линковете. Ето, кликвам за английския ми канал. My English YouTube channel. Ето го името. Ето Hello It's Me. Както виждате, ето го линкът към него. Така, да, това ще бъде край на видеото. Харесайте, споделете, събскрибнете се и да, довиждане.